Някой наскоро беше написал, че България била нещо като икономическо блато. Затварям очи и се опитвам да си го представя. Застояла вода, тръстики, крякат жаби и в средата една каруца. В каруцата кой? Съдия, изпълнителят. Мръзне. И единственото живо нещо в цялата картина е бягащия Андрешко. Добър вечер, Андрешковци и съдия изпълнители. Брой 55 на частното телевизионно предаване «Добър вечер, Пловдив». Бюрокрацията расте на гърба на частния бизнес. Нови лицензни такси за ресторанти, подкупи и купища излишни документи спълват личната инициатива. Интервю с Тони Симичиева. Евреите са в Пловдив от втори век. Повече за тях от председателя на регионалната им организация господин Семантов Маджар. Не детски полуки от една детска инициатива. Децата от училище Яворов помагат на свои връстници от Асеновград. Нова загадка от историята на Пловдив и полезна информация в къде, какво, колко. Гледах онази вечер преди изборните дебати по телевизията. Всички искат да помагат на частника. 7 години му извиваха врата, сега искат да помагат. Най-много иска да помага Жорж Ганчев със своя прочут закон за развитие на малкия, средния и семейния бизнес. В този закон, доколкото разбирам, трябва да се дадат някакви преференции на малкия бизнес. Господа бъдещи депутати, ако искате да унищожите бизнеса, дайте му преференции. Защото ако има преференции, българинът какво ще прави? Вместо да мисли как да развива своя бизнес, ще мисли само за това как да се възползва от преференциите. Няколко примера. Решава се, примерно, новите фирми да ползват някакви облекчения. Само новите, не старите. Какво ще направи Андрешко? Ще затвори старата фирма и ще отвори нова. Или се решава малките фирми с персонал до еди колко си души и с еди къв си оборот да ползват преференции. Какво ще направи Андрешко? Голямата си фирма ще раздели на две или на три. Или една друга идея, която беше лансирана отново тази вечер, тя впрочем хич не е нова. Някакви преференции да има за бизнеса в крайграничните райони. И какво ще стане това тогава на практика? Тогава представителството на БМВ, на всички петролни и застрахователни компании ще бъдат регистрирани в някаква махала на турската или гръцката граница. Така че не, това е пътят. Пътят е в създаване на нормални условия за развитие, за работа, в уважението на държавата към предприемчивия човек. Защото какво става всъщност на практика? Един пример. Помните как допреди 7 години, като влезете в български ресторант, където и да е в България, и попитате какво има в менюто, отговорът беше един и същ кебаб, чешиш чипаржола и мешана скара. Шкембе чорба, доколкото си спомням, имаше единствено в стола на окръжния комитет. Имаше винаги. Сега обаче се нароиха ресторанти, закусвални, гостилници. Именно те, според мен, в момента са символът на семейния бизнес. Или както ми разказва един от собствениците на една от популярните пловдивски закусвални, той казва, при мен работят жената, дядото, бабата, сина, снахата, братовчеда, баджанака и така нататък. Създал е над 15 работни места. Роднини, но все пак, вместо да чакат на опашка за подаяние за безработни, те работят. Не тежат на врата на държавата. А какво прави държавата? Вместо да издигне паметник на този предприемчив човек, хайде да не е паметник, но поне да го посети, да го попита как се оправя и как ще се оправя в новите условия, при новата цена на тока, когато ще трябва да плаща по 10 000 лева на ден само за ток, вместо да му даде нещо, държавата му вика дай. Дай 810 000 лева. Защо не може да повярва частникът? Ами за лиценз. Какъв е този лиценз, пита частникът. Ще разбереш. А ако не дадеш, тогава ще ти пратя съдия изпълнителят. На тази тема след малко. С Тония Симичиева, член на управителния съвет на Сдружението на ресторантьорите в Пловдив Тракия, ще говорим за това как държавата помага на частниците. Доколкото съм в течение на вашите проблеми, най-напред беше одисеята с лицензирането за продажба на цигари и алкохол. Сега някой ще каже, че това не е наша измислица, че това го има в другите страни. Доколкото разбирам, смисълът е с тази търговия да се занимават честните хора. Обаче на практика какви документи и от какви инстанции трябва да се набавят, за да се постигне това така необходимо разрешение?
Аз първо искам да благодаря на телевизионна къща САД, че даде възможност, нали, да си каже мнението по всички наши така наболяли въпроси. Тъй като може би от 2-3 години, откакто съществува нашето сдружение, ние се опитваме да намерим контакт с всички държавни институции, които регламентират тези неща, но просто глас в пустиня. Много трудно се стига до хората, които решават тези проблеми. Но ние сме непримирими въпреки всичко, въпреки че знаем, че може би това ще бъде глас в пустиня, ние продължаваме да пишем и мъчим се да намерим контакт, да дадем компетентно мнение за този бранш, да се регламентират нещата така, че вместо да се пречи, да се помага. Когато преди години започнахме в този бранш да работим и се ориентирахме от държавно в частно, се започваше само с откриването една фирма и достатъчно беше заведението да е работило, да е съществувало, или пък ако сега се отваря едно разрешение само от ХЕИ. Идват двама човека, приемат го, подписва се един протокол и човек започва да работи без абсолютно никакви проблеми. Всичко, което закупише като материална база, се даваше като преференция на фирмите. Сега всичко това е отдавна изчезнало. В момента, за да съществува едно заведение, за да започне да работи, просто това е една главоблъсканица, едно гонени, ходени по мъките и борба с администрациите, общинските администрации, които вместо да помагат, непрекъснато измислят нови и нови препятствия, за да бъдем ние неизправни и съответно да имат повод да наглобяват и по някакъв начин, нали, да се пълни общинската хазна. Значи, за да се издаде лиценз за алкохол и за цигари, трябва да се подготвят 11 документа от различни институции. Това са 11 институции с такава тежка и тромава бюрокрация, че просто трябва да се наеми човек, поне двама служители, които да ходят и да обикалят, да чакат, да проверяват, да ги връщат и съответно, нали, да намират те причини да откажат по някакъв начин този документ и съответно наистина да се стигне до една корупция, като се плати по някакъв начин, за да се вземе по-лесно този документ. Аз мисля, дали не е и това целта на многото документи, нали, да са... Ние направихме предложение миналата година до парламентарната комисия по борба с корупцията, точно в тази посока и с тази мисъл, че корупцията се създава там, където има създадени препятствия и то тежки, нали, препятствия за хорица, които нямат възможност, нали, да се борят с тази тромава администрация и те решават просто да ги преодолеят по по-лекия начин, да си плати мита, нали, да ни ходя да обикалям, нали, по-лесно да стане, да си плати и те да не ме безпокоят. Просто в момента, например, може да си получи лиценз за алкохол, без да се представи нито един документ срещу сумата от 40 000 лева. Това какво говори? Къде е корупцията? Дали е при нас, нали, или е при тях? Защото те измислят препятствията, за да ни създадат на нас възможност. И ние го повтаряме от месеци, но развитие на нещата няма. След това имаш един документ, доколко спомням, за работното време. Той не знам колко струва. Ами, документ за работното време, ако бъде до 22 часа, което е нормалното работно време, се издава за продължително време, фактически до прекратяване на дейността. Но ако искате удължено работно време до 12 часа или до 1 часа през нощта, е необходимо да се създадат пак 11 документа, чакани до МВР, където даже не знаят по какъв начин трябва да бъде издадено, те не знаят даже за какво става и въпрос и се наложи ние да ходим и да им обясняваме какво трябва точно да се направи. Впоследствие се разбра, че общината, например, забранява да се издават документ за лиценз, ако човек не си е купил касов апарат. Сега, ако аз нямам касов апарат, например, си дължа, нали, една глобичка, но не е необходимо да плащам глоби за това, че нямам лиценз. Защото всеки има някакво препятствие, което се мъчи да го заобиколи и не е необходимо на мен да ми създават още едно, за да нямам аз, например, този лиценз. И всяка година ние вместо да си платим само, да си платим сумичката, без да ходим по всички останали пак инстанции. Сега в момента решиха, че тези 11 документа, които бяха сведени за презаверка на 2, трябва отново да бъдат 8 документа. Те си уто решили, че трябва да се разбере обекта по какъв начин е построен, защото предишното ръководство може би незаконно и нелегално, нали, ги е издавало и затова те трябвало да бъдат наясно. Тръгнаха след това, значи отделно за алкохол трябва 11 документа, отделно за цигари 11 документа. Преди само с разрешение на ХЕИ, нали, започваше да работи едно заведение, сега започва с цяла комисия от 8 или 10 човека, пак от различни инстанции. Това е сюжет вече за Кафка, може.
може би. Но стигнахме до лицензирането и категоризирането, нали? Така, това е една... В добавка много... има и комисия за борба с спекулата и корупцията. Да. Нали? Много е... ситуация, много така добра за развитието на частния бизнес. Не е нова наредбата за категоризация на заведенията. Не, я преживяхте въобще. Да, ние от година и половина се опитваме да си кажем мнението по този въпрос, тъй като в самата наредба пише, че във всички комисии, които ще категоризират, трябва да има, не трябва, а може и да има, представители на съответния бранш, които да се дадат компетентното мнение. Оказва се, обаче, че ние искайки, те не бяха готови с комисиите. Когато създадаха комисиите, вече никой не и потърси. Дълго време не бяха готови с документацията. Оказва се, че една единствена фирма, Стимул 5, има право да разпространява документите за категоризирането, които ни струват малко. Оказва се, че ние, обикновените дребни така търговци, трябва да финансираме рекламата на туризма в България, като с тези суми, които трябва да внесем, 60% отивали за реклама на туризма в България. Никой не ме пита аз дали искам да дам парите си за това. Очевидно, Одисеята е безкрайна. Има ли някаква полза от категоризиране и лицензиране? За вас има ли някаква полза? В момента те имат само рекламна и така показна цел. Никакъв ефект няма от това категоризиране. А знаете ли, така, и сега, значи, както разбираме, трябва да дадете още по $500 да, за лицензиране. Да. А те се актуализират, сумите се актуализират всеки месец. Просто тази сума за реклама, която ние трябва добре, да дадем. Добре, тези пари къде отиват? Имате ли представа? 60% отиват за реклама на туризма в България, което ние не сме видяли. Просто аз не съм разбрала някой да рекламира на някого заведението, защото си е категоризирал. И 30% отиват за изработка на инициалите, които като плочки, на които са направени звездите и които трябва да бъдат сложени на отделният въпрос е колко струва издръжката пък на тези комисии, които обикалят така, да. И гледат има ли огледало, има ли чистачка за обувки и така. Да, и ако не се приведе на заведението в съответния ред и вид, просто няма да получи тази категоризация. Ние предложихме, ако е възможно, примерно, нека да има такава категоризация, но тя да кореспондира по някакъв начин, примерно с цените, които ще продават. Не може един гараж, който няма необходимите условия, да работи със същите цени, които работи едно заведение, което има една огромна издръжка. Просто трябва да се кореспондира по някакъв начин, нали, с цените. Като има пот, като има таван, да се плаща примерно един лиценз от дребните търговци, говори за магазинерите, говори за ресторантьорите. Всички дребни търговци да си плащат един патент в началото на годината и да бъдат облекчени от всякакви бумащини. Веднъж годината да се плащат всички разрешителни режими и всяка година само да се доплаща. Защо е необходимо всяка година тая огромна бумащина, която просто пълни ми джоба на държавния чиновник официално и неофициално? И така, значи както върви, занапред ще се пълни джоба и ще плащате и такси и ще чакате да видите своята реклама, къде в Пари Мач, в Financial Times, нали, ще чакате си. Да, някой ден може би и това ще се случи, добре, но сигурно няма да е скоро. Благодаря ви. Рекламата в Добър вечер Пловдив е едно много разумно решение. Разумни са и цените. За излъчване 800 лева на секунда. За изработка 1 долар на секунда базова цена. При многократно участие има значителни отстъпки. За контакти телевизионна къща САТ. Телефон 45 30 75. Наш гост в студиото тази вечер е господин Симантов Мачар, председател на регионалната организация на евреите в Пловдив. Поводът е ясен за мнозина, които може би са видели във вестниците съобщението или пък лично са посетили двете изложби на тема евреите в Пловдив от освобождението до наши дни. Нека поговорим повече за вашата общност, която присъства в живота на този град от дълбока древност, бих казала. Какво най-общо са направили евреите за Пловдив? Аз мисля, че въпросът трябва да бъде поставен малко по-иначе. Кога присъстваме ние в град Пловдив? Това е втория век от новата ера. И документи за това са останките от нашите синагоги, които са намерени при разкопките на Централната градска част и днес са експозирани в Историческия музей. Това са данни, които притежаваме още от 1493-1494 година, когато евреите са изгонени от Испания, са дошли тук, така наречените сефарадски евреи, говорещи езика ладино, този древен испански език, който още е запазен в нас и обичаите, които са имали нашите баби и дядо си, дошли от тогава от Испания. По-нови материали, които имаме ние,
Те са от времето на турското робство. Когато един Елиезер Калев се намесал и спасил много обречени българи през Априлското въстание, когато начало на български полкове застанал полковник, по-късно генерал Гарти, и нашите полски евреи са дали 40 убити, 42 убити през 1912-18 година събитието. Много интелектуалци има евреи в Пловдив. Yeah. Това са лекари, архитекти, инженери, адвокати, заместник кметове. Първият заместник кмет след освобождението също е бил евреин. Той дал собствения си дом за първа община на град Пловдив през времено източна Румелия. Разбрах, че към изложбата има много голям интерес и от чужбина. Да, това е верно. При нейното откриване, ден преди нейното откриване, тя беше, тук бехме посетени от група американски конгресмени и богаташи, които проявиха интерес към нашата еврейска общност, частност към нашия град. Водиха се бележки, те имаха среща с господин Гърниски към 15-20 минути, след това продължи с нашата общност близо 2 часа и половина. Показахме на тях проблемите на нашия град, на нашата економика, на нашата култура, на нашия бит, необходимостта от лекарства, от други помощи. Те обещаха, че се отзоват. Негативно при тях беше отказана госпожа Масларова втора среща да направи тях по учета, но вече е късно да говорим, тя е сменена днеска. Какво мога други да ви кажа? Може ли да се каже, че пловдивските евреи имат свое лоби в лицето на своите сънародници? Там, може където да кажем, иначе България не може да стъпи. Да, мога да ви кажа, че примерно при откриването на изложба тук беше председател на групата по външна политика на израелска кнеса господин Силман. Той е пловдивски еврей, живял на улица Велико Търново. Тук беше господин посланика. Майка му е пловдивска еврейка. Нейното досие той имаше щастието да види като ученичка по училище в архивите на Пловдив. Пловдивски евреи дойдеха 7 души дарители, като господин Бакиш, като господин Карил, като господин Калев. Те показаха своето уважение към нашата малка пловдивска общност, която в момента ги прибява около 500 души. Те бяха между нас, увършиха нас в откриването на тази изложба. Присъстваха. Въпреки че в деня на изложбата те в 21:30 трябваше да отпътуват за Израел, те бяха с нас до 18 и направо отидаха на летището да пътуват. Пак така, традиционно здрави ли са връзките в еврейската общност в Пловдив? Всъщност, колко евреи живеят в Пловдив? Ние сме около 550 души. Членуваме в една организация, наречена Шалом. От края на левите до края на десните, които са по убеждение, за разлика от други формации, които в нашия град на религиозни и етически, не сме разделени на политически. Ние сме, принципът не е един. И на тази изложба има едно определение, което ме възхити на професор Балабанов, дадено преди 80-90 години за евреите. Мили, патриоти и националисти българи. Такива сме си ние. Най-големите евреи сме в Пловдив и най-големите българи сме в Израел, в чужбина. Българите националисти ли са всъщност според вас? Не. Не мога да кажа. Това е един техен недостатък, че са нихилисти в национално отношение, а и българин имат достоинства, които едва ли други народи притежават. И аз ще бъда съвсем конкретен, като ви кажа, че един кораб с 5000 полски и ефренски деца, евреи и жени, 15 дена драйсаше край бреговете на Великите щати и те не посмяха да ги приютят и отидаха в лагерите на смъртта. А един малък народ от 6-7 милиона успя да намери начини да спаси 48 хиляди свои чина. Знам, че в Израел беше направена гора за България. Да, с 4 елей. 4 елей. Вие били ли сте там? Не, тази година не съм ходил, не съм бил на откриването. От българска страна беше нашия председател Годин Шварц, който се разплака на откриването. Mm-hmm. Беше господин Гини Ганев. Сега предстои, доколкото ми е известно, госпожа Вера Мотевчиева да ходи. Но иначе ходите в Израел, предполагам. Как се чувстват там? Има ли колония на пловдивските евреи, да го кажем? Има колония на българските евреи. Нейният председател, господин Калев, беше тук. Тя се казва Хут Оле Българи. Нейният секретар е пловдивската еврейка и ваша колежка Нина Бичарано. Да. Тя доскоро беше, беше в нашия град във връзка с екипът израелска телевизия, който снима филм за пловдивското еврейство и който филм ще бъде направен в един световен документален филм за спасението на евреите, който го прави режисьорът Спилбърг, беше на Спилбърг. Да, в списъка на Шидер. Същия режисьор прави този. Неговия оператор беше в нашия град преди 10-15 дена.
Оператор възложи на госпожа Малутинова да направи филм за тази изложба и за пловдивските евреи, който ще бъде сниман в Пловдив вторник, сега идва. Те ще работи канал едно по този филм. Да. Значи интерес има. И какво още да ви кажа? След интерес като... има, аз мога да ви кажа, че в неделя господин посланика на Франция с негов екип, културното ше и други, ще бъде на изложбата. Добре, ми дано все така и за напред. Нашите два народа си живеят съвместно, мирно, всички искаме това. Брух Хашем, а тая дона е хат, казвате, рейте, сбъдни това. От вас ще остана дядо Господ в ушите и да стане истина. И още нещо ще ви помоля да кажете от тук на вашия език. Добър вечер, Пловдивчан. Буенос ночес. Буенос ночес. Буенос ночес. Това е на нашия език. Това е от испански, да. От испански. Добре, това беше господин Маджар, председател на регионалната организация на евреите в Пловдив. Благодаря ви. При толкова проблеми, общо взето така тежки проблеми в нашия ден, искам с удоволствие да ви съобщя една много добра новина. Деца от училище Яворово в Пловдив се организираха и събраха помежду си дарения за други деца, които нямат тези възможности, макар че какви са вашите възможности в момента? Възможности специално на мен не са много лоши, но обаче на моите приятели в тая криза в България са подобни на тези деца, които са в домовете за сираци. Какво почувствахте, когато вчера дойдоха при вас децата от Асеновградския дом за сираци? Първо ние бяхме трогнати от това, че може да отделим нещо от себе си и да им дадем, нали, някаква помощ, която това не представляваше нещо тежко, не беше нещо тежко за нас, тъй като все пак тези дрехи, които вече не може да ползваме, те с удоволствие обличаха. И децата бяха много зарадвани, както и ние бяхме щастливи, че може да им осигурим поне малкото, което нямат всъщност. Дали и за напред ще продължите нещо такова да правите? Как мислите? Да, надявам се, че ще успеем и за напред да продължим традицията. Всички деца ли участваха в тази акция? Защо как беше организирана тя? Всеки помогна с каквото може. Всеки даде всичко от сърце, някой повече, някой малко, защото ние имахме такъв регламент. Всеки да даде, минималната сума беше 50 лева, в наше време нищо не са. И... ние ги събирахме, нали, парите от класовете и не може да си представя, че просто ние се радвахме, защото някои деца затруднени финансово и те даваха по 50 лева, някои, които бяха по-добре финансово, даваха по повече пари, на момиче, което са 3 деца в семейството и не е много богато, дай 500 лева. И това се прие като много голям жест от нейна страна и спечели уважението на другите. Просто всеки помогна с каквото може. Сега, вие не сте малки деца и няма смисъл да ви говоря по този начин, но го възприемете малко и като шега. Всеки урок има някаква поука, всяка приказка има някаква поука. Каква е поуката от това, което вие направихте? Ако има желание, става всичко. Макар и да е ограничено, да е по-малко, но щом има желание, става. Ако няма желание, няма да стане. А за вас? Дори съвсем малко носи морално удовлетворение и всичко това. Може би, когато всички искат да постигнат нещо, това никога не би ги затруднило. Когато се организираме, ние можем да постигнем всичко. И според мен извода е, че в този тежък живот трябва да си помагаме по някакъв начин, дори с минималното. И именно в това се крие тайната на успеха на всички. Просто ние не трябва да се отделяме или да считаме, че те си раци и с какво всъщност те са по-лоши от нас. Те също са деца и имат нужди, свои нужди. Затова мисля, че този жест е нещо, трябва да стане традиция просто това. За вас? Аз преди всичко искам да отбележа факта, че зарадваме, че в България все още останала човешкото в българина. И по този начин отвърлих всичко, цялата си представа за това, че българина поради тази материална в криза, в която е спаднал и загубил всичко човешко, станали сме животни си на дума. Това не е вярно, защото не може да си повярвате как всеки дари по нещо, всеки се опита да помогне. Един приятел от училище просто държеше и малко пари, накрая 3000 лева ли бяхме събрали отделно и той просто искаше да отиде да им купи вафли. Преди да бяха дошли, дайте да отидем по-бързо. Просто ние се радвахме повече от тях, така да се каже. Това също ми се върти в главата. Вие всички сигурно обичате да получавате подаръци, нали?
Да. Кой не обича? Кой не обича? А кое е по-хубаво все пак, да получаваш или да подаряваш? Да? Ми да подаряваш е по-хубаво, защото това е човешко. Като не е лошо да ти подарят. Да. Но да подаряваш особено на тези деца, просто радва. Добре, вие зарадвахте не само мен, предполагам и нашите зрители. А ако ние, възрастните зрители, изключим за момент ситуацията, че става дума за деца, дарили други деца, принесем вашите поуки към общата ситуация в България, сигурна съм, че поука ще има и за нас. Благодаря. Искам да ви покажа ето такава карта, екокарт, и ето този стикер. Ако имате такава карта и влезете в магазин с такъв стикер на прозорица, вие можете да пазарувате с 1 до 22% отстъпка. Това е една нова система за Пловдив, която включва около 100 магазини за хранителни стоки, впрочем от хранителни стоки до Change Bureau, автосервизи, домашни потреби, мебели, текстил, обувки, авточасти, книжарници, железария, аптеки. И така, тази карта може да се придобие, между другото, и при нас. Нейната цена е 2 долара в левовата им равностойност. Може да ги потърсите в магазин Пикантико или да се обадите по телефона. Нашия телефон 45 30 75 за справки. И интересното е, че заедно с картата вие получавате и застрахователна полица живот. Така че ако нещо ви се случи, не дай си Боже, поне ще бъдете обезщетени. И това беше за системата Екокарта. А сега нека минем към една от любимите ви минути – загадка от историята на Пловдив. Предишната ни загадка беше свързана с един цитат. Цитата се беше от един пътипис от Пловдив, който не ви затрудни твърде много. Неговият автор наистина е Афонс де Ламартин от книгата му «Пътуване на изток». Той е идвал през Пловдив през 1833 година. Пътеписът е издаден през 1835 година. Сега да видим кой ще спечели. Ето тук. Екатерина Джангозова, улица Петър Диников, номер 7. Наградата е 5 бутанчета лютиница. Новата ни награда е така пак от сектора криза, но е в връзка с пролетното почистване на дома. Един комплект. Ще ви покажем няколко кадъра. Това е най-старият действащ асансьор в Пловдив. Той е произведен през 1911 година, немски. Монтиран е в Пловдив през 1912 година и все още работи съвсем добре. Нашия въпрос към вас е: къде в момента работи този асансьор? Добър вечер и от мен. По повод 100 години от създаването на киностудио Гомон, до 5 април в Алианс Франсез ще продължи фестивалът на киното. Любителите на седмото изкуство ще имат възможност да видят и филми от началото на века. В последните минути на Какво, къде, колко ще се върнем точно една седмица назад, за да припомним въпроса, на който очаквахме вашите обаждания. Попитахме ви дали знаете поне един сорт от семената, които произвежда институтът в Садово. И така, фъстъци калина, нахут ресурси 1, пшеница Садово 1. Това е само част от възможните отговори. А в жребия днес ще се състезават 5 зрители. 1,5 кг фъстъци, обещаната награда от Садовския институт. Да видим сега кой ще спечели. Изтеглям името на Любен Грозданов, улица Младежка, номер 1. Честито! Накрая искаме да ви припомним, че всички тук в това студио, както и колегите от кабелната телевизия, благодарение на които ни гледате, сме частници. Т.е. защитаваме, така може да се каже, своите частнически собственически интереси. Не знам дали така се казваше едно време.
И все пак, като участници, ние не получаваме нито един лев от държавата. Издържаме си сами единствено от рекламни приходи. А както знаем, държавната телевизия се издържа от държавния бюджет. Той се издържа се от данъкоплатците, от всички нас. Нейният бюджет е милиарди левови, благодарение на които тя запазва своите раздути щатове. Хайде, халал да и са, халал да е и увеличението на заплатите. Ако ни беше нещо ново, новото е, че тя започва да въвежда дъмпингови цени за рекламни съобщения и по този начин взема хляба на частниците. Да си припомним все пак, че революционерите от държавната телевизия, които излезаха на Балкана, както се казва, на 8 септември, а някои от тях чак на 10-11, в списък от своите революционни искания против цензурата, примерно, добавяха и точка за запазване на щатовете и за увеличение на заплатите, което вече не е революция, според мен, както и да е. Но това е друга, дълга тема. С две думи, какъв е изводът? Изводът е, че ако искате да подпомагате частния бизнес, рекламирайте в частните медии, независимо кои са те. А ако все пак искате да научите нашия телефон, той е 45 30 75. Довиждане!